Питане от Вили Лилков, общински съветник, относно предприетите действия по изпълнение на решение 392 от 2009 година на Столичния общински съвет за публичния контрол върху базовите станции на GSM операторите. Лилков, имате отговор. Благодаря, господин Иванов. Получих отговор, който е доста пестелив и който показва, че във връзка с изпълнението на решението да бъдат задължени мобилните оператори да представят информация за притежаваните от тях и разположени базови станции, не е било направено нищо до подаване на моето питане през началото на септември месец. Едва сега администрацията е изпратила след 4 месеца е изпратила писмо на 23 септември до мобилните оператори да се иска информация за притежаваните от тях базови станции и пълни данни за хигиенно-защитните зони и нивата на електромагнитните полета. Оказва се, че те не са реагирали изобщо и нямат никакво желание да реагират. Справката, която е дал главният архитект за издадените разрешения за строеж, показва, че общо общината е съгласувала 635 базови станции. Те в София са около 2000. Което означава, че по мои вече изчисления, че около 1400 такива базови станции изобщо не са минавали през общината, а това са строежи по смисъла на Закона за устройството на територията. Тоест, тези хора, мобилните оператори, изобщо не зачитат общината и смятат, че могат да си правят в София каквото искат. И сега аз ще внеса още следващия път един доклад и ще помоля общинските съветници да ме подкрепят и да покажем на мобилните оператори, че освен да се печели в София трябва да се спазва и някакъв ред и ще поискам пълна забрана за поставяне на базови станции до момента, в който те не предоставят тази информация и сваляне на абсолютно всички базови станции от детски градини, училища и публични сгради на Столична община. Това е безобразие, което правят те, да не реагират на писмо на кметовете и на предишния и на сегашния кмет на Столична община, да не зачитат закона, а само да печелят в София. Това е безобразие. И още нещо. Сега, което касае на изпълнение на решение на Общинския съвет от администрацията. Трябваше да се внесе проект за наредба, общинска наредба, която да регламентира всички тези неща на база на множеството наредби, които има във връзка с тази материя. Нищо не е внесла администрацията и аз поемам ангажимента да внесе до края на годината такава наредба. Щом администрацията не може да си върши работа, общинските съветници ще вършат нейната работа. Така че ще внеса такъв доклад, а до края на годината ще внеса и предложение за проект за наредба, с което да накараме мобилните оператори да разберат, че има власт в София. Благодаря.